Добре, готови ли сме? Не знам. Да, господин Добрев, изчистихме ли се вече детайлите как точно ще се случва служебното прекратяване на регистрацията на колите, ако няма валидна гражданска отговорност? Да, гаранционният фонд ще изпраща списък с автомобилите, които нямат гражданска отговорност, и Министерството на вътрешните работи ще заличава тези автомобили служебно. Днес ще направим една редакционна подправка по предложение на колегата Мартин Димитров. Последващо от регистрация отново да става служебна от страна на КАТ, след като автомобила възстанови застраховката гражданска отговорност. Ще има ли капацитет администрацията, така че на мен да не ми се налага, ако ми прекратят регистрацията, да си получа служебно? Не разбрах въпроса. Ще има ли капацитет администрацията да свърши всичките тези неща служебно? И това са предложения на Министерството на вътрешните работи, така че предполагам, че са ги преценили достатъчно добре. Не виждам и какво толкова сложно има в това, след като им бъде изпратен списък с автомобилите, които не са сключили за страховка гражданска отговорност, да им прекратят регистрацията. След като могат служебно да я прекратят тази регистрация, би следвало автоматично, служебно, без да се изисква от водача и собственика на автомобила да посещава КАТ, да възстановят също тази регистрация. Бихте ли могли да припомните защо се налага това нововъведение и тази практика е нова за България? Това е хубав въпрос. Мотивите на колегите от МВР, които се чуха по време на комисия, се състоят в това, че има стотици хиляди автомобили, над 100 хиляди автомобила, които се карат в Румъния и се регистрират в България, заради това, че в България данъците са по-ниски. Тези автомобили не изключват за страховка гражданска отговорност, но в случаите, в които се случи инцидент с тези превозни средства, се налага гаранционния фонд да изплаща обезщетение. Тоест, от една страна това са незастраховани автомобили, от друга страна се налага да се плащат обезщетения. За чужди граждани. За чужди граждани, точно така. Активите на застрахователните дружества при банките, за да се знае тяхната стабилност. Кодексът по принцип въвежда редица директиви, които са така наречения пакет платежоспособност 2, които имат допълнителни финансови изисквания или както ви го характеризирахте, един вид стрес тестове, подобни на банките за застрахователните дружества, така че има текстове в кодекса в тази посока. А можем ли да уточним детайлите около сроковете за това прекратяване? В какъв срок от време, ако аз не си платя гражданската, гаранционния фонд ще изпрати номера на колата ми, данните в МВР? И в какъв срок след това МВР служебно ще изтрие тази регистрация? Кодекса за страховането това не е записано. Предполагам, че ще стане с разпоредби на Комисията по финансов надзор. За мен срока, в който трябва да се възстанови служебно регистрацията, трябва да бъде изключително кратък. А за отнемането, понеже миналия път това остана като детайл от представителя на МВР, той каза 2 седмици гаранционния фонд, 2 седмици след това в рамките на месец, след като не платиш това. Така ли ще остане? Не съм сигурен, че ще е точно така, защото вие знаете, че гражданска отговорност не се сключва на 1 януари, всеки сключва в различен момент гражданската отговорност, тогава, когато му изтече предходната. Старта на застраховката обикновено съвпада с датата на закупуване на автомобила, т.е. началото на застраховката може да бъде всеки един ден от годината. В този смисъл предполагам, че гаранционният фонд периодично ще прави проверка на автомобилите, които са с изтекла застраховка гражданска отговорност, и ще изпраща тази информация в МВР. А за потребителя такова ще стане ясно. Моята кола кога ще остане без регистрация, така ли? Тепърво ще се разпише това. Потребителя трябва да следи и да знае във всеки един момент кога му изтича гражданската отговорност, защото това е негово задължение и не може да се управлява автомобил без гражданска отговорност. Така че няколко дни преди да изтече съответната гражданска отговорност, трябва да се направи нова, за да не рискува да попадне в списъка с автомобилите, които ще бъдат служебно заличени. В този кодекс за страховане знаете, че има едно улеснение, което е сключване на застраховки, гражданска отговорност и каско онлайн. В първоначалния вариант имаше изрична забрана. В окончателните текстове, които днес гласуваме,
има изрична разпоредба, която го разрешава. Направили сме точно обратното на това, което ни беше предложено на първо четене, така че подновяването на застраховката вероятно ще отнема не повече от 10 минути на компютъра. А колко време ще се, след като изтече застраховката, колко дни ще има, докато и с няма такъв текст в кодекса за застраховане. Отново повтарям, че вероятно периодично гаранционния фонд ще проверява кои автомобили са останали с без гражданска отговорност. Тоест, дори да има един-два дни закъснение. Тоест, може да има така нещастно стечение на обстоятелствата за един ден да останеш без гражданска отговорност и да ти се прекрати служебно регистрацията. Така че не трябва да останаме дори един ден без гражданска отговорност. А хипотезата, при която аз съм в чужбина, когато ми изтича, мисля, имаше и такова питане, че гражданите, които са в чужбина, трябва да получават уведомление. За това ви разпитвам полезно. И това е хубав въпрос, но дори в чужбина имате интернет. А не така. Така че дори от чужбина може по интернет да се изключите да си подновите застраховката гражданска отговорност. А смятате ли, че тази онлайн застраховка, която ще бъде позволена, наистина ще спести част от разходите за гражданската? Поставяте ли на тази? Да, убеден съм, че ще спести част от разходите, защото вие знаете какъв е процесът на сключване на застраховки в момента. Разкриват се териториални офиси от страна на застрахователите, те сключват договори с застрахователни брокери, има застрахователни агенти, които обикалят и търсят клиенти, и всичко това са разходи, които ще бъдат съкратени. Виждали сме включително по бензиностанциите да се разкриват будки, на които да ни продават застраховки гражданска отговорност. Всичко това са допълнителни разходи, които със сигурност оскъпяват застраховката. Тези разходи при гражданската отговорност са около 15-20% по информация от самите застрахователи. В случаите с каско са над 30%, може би защото и сумите по каско са по-големи.